Защо правилната сума за Dollar Cost Average е по-малка отколкото си мислиш? Повечето хора, когато чуят за инвестиране с Dollar Cost Averaging, си задават един и същи въпрос. Колко пари мога да инвестирам всеки месец? Това звучи логично, звучи отговорно и звучи като човек, който мисли за бъдещето си. Но в действителност това е грешният въпрос. Истинският въпрос е: колко пари мога да инвестирам всеки месец в продължение на 30 или 40 години, без да се налага постоянно да го променям, спирам или да мисля за това? Това е огромна разлика. Първият въпрос търси максимума, вторият търси устойчивостта. А в финансовият свят устойчивостта е всичко. Преди да продължим, нека кажем какво е Dollar Cost Averaging. Това е стратегия, при която инвестираш една и съща сума пари на равни интервали, например всеки месец, независимо дали пазарът е нагоре или надолу. Така че с времето купуваш средно на по-добра цена и махаш емоциите от инвестирането. В интернет ще чуеш едни и същи съвети. Инвестирай 10%, инвестирай 20%, инвестирай колкото можеш повече. Това звучи умно, но то е родено в свят без деца, разводи, болести, ремонти, кредити, инфлация, загуба на работа или психическа умора. Хората, които дават тези съвети, живеят в Excel таблица. Истинските хора живеят в хаос. И затова повечето Dollar Cost Average планове се чупят не заради пазара, а заради живота. Истината е следната. Най-големият враг на инвеститора не е пазарният срив. Най-големият враг е месецът, в който ще спреш да внасяш. Пазарът може да пада, пазарът може да се срива, пазарът може да се възстановява, но ако ти спреш, всичко приключва. Повечето хора си представят инвестирането като нещо рационално, но то е почти изцяло психологическо. Хората не спират, защото не вярват в ETF-и. Те спират, защото се появява нов разход. Идва им някакъв страх. Чувстват се несигурни. Чувстват се, че се лишават. Или просто им е писнало. И когато сумата е твърде висока, тя става първото нещо, което жертваш. Затова правилната сума за DCA не се избира с калкулатор. Тя се избира с въображение. Трябва да си представиш най-лошите версии на живота си. Месец без доход, болно дете, неочакван ремонт, развод, инфлация, умора. И да се запиташ: ще мога ли пак да внеса тези пари без да се мразя? Ако отговорът е не, сумата ти е грешна. Нека сега го направим конкретно. Представи си човек в България с нетен доход около 2700 лева. Това вече си е среден доход. Този човек не е беден, но и не е финансово свободен. Той има наем или ипотека, храна, сметки, транспорт, социален живот и малко непредвидени разходи. Всичко това изяжда около 2500 лева. В края на месеца остават около 200 лева. Това е реалният живот. И тук идва моментът, в който хората се самосаботират. Те виждат тези 200 лева и си казват: ако ще инвестирам всичко. Но тези 200 лева не са стабилни, те са крехки. Те изчезват при първия ремонт, рожден ден, пътуване, по-скъп ток или емоционална покупка. Това не са пари за Dollar Cost Averaging. Това са пари на късмета. Истинската сума за ежемесечно инвестиране тук е нещо от рода на 70 до 150 лева. Това е сумата, която можеш да внасяш дори когато месецът е гаден, дори когато си изморен, дори когато животът те удари. Тя е под нивото на болката и точно това я прави мощна. Сега нека поговорим за едно от най-отровните убеждения в финансовият свят. Ако не мога да инвестирам много, по-добре изобщо да не инвестирам. Това убеждение е унищожило повече бъдещи богатства, отколкото всички пазарни сривове взети заедно. Защото то кара хората да чакат подходящият момент, по-висока заплата, по-добър бизнес, по-малко разходи или пък по-добра икономика. И докато чакат, времето си ги подминава. Истината е жестока. Сложната лихва не се интересува от това кога ще си готов. Тя работи само с това колко рано си започнал. 50 евро на месец, инвестирани 40 години, са по-силни от 500 евро, инвестирани за 10 години. Не защото сумата е по-голяма, а защото времето е по-дълго. Нека си представим двама души. Първият казва:
Ще започна да инвестирам, когато мога да отделям поне 500 евро. Той чака, минават години. Кариерата му расте, но разходите му също растат. Вторият казва, имам 50 евро, започвам с тях. И не спира. След 20-30 години вторият почти винаги е по-напред, защото първият оптимизира сумата, вторият оптимизира времето. И тук искам да го кажа много ясно. Не е срамно да инвестираш 50 евро на месец. Не е срамно да инвестираш 100 лева. Срамно е да не инвестираш нищо, защото чакаш да станеш достатъчно богат. Това е все едно да не ходиш на фитнес, защото не си достатъчно във форма. Малката сума има и още една супер сила. Тя не те плаши. Когато инвестираш 50 или 100 евро, ти не усещаш, че се лишаваш от живот. Това прави навика устойчив, а навиците, не героизмът, създават богатството. Много хора надценяват това, което могат да направят за една година и подценяват това, което могат да направят за 30. Инвестирането не е спринт, то е маратон, който продължава цял живот. И затова правилната сума е тази, която можеш да забравиш. Сума, която не обсъждаш със себе си. Сума, която не преразглеждаш. Сума, която не те кара да се чувстваш беден. Тя трябва да се случва автоматично, както сметката за телефон, както интернетът и както наемът. Сега стигаме до момента, който прави цялата система завършена. Защото ако чуеш само инвестирай малко и постоянно, можеш да си помислиш, това ли е всичко? Това ли е пътят към богатството? Не, това е основата, но върху нея се строи нещо много по-голямо. Нека въведем концепция. Ядро плюс бонус. Това е начинът, по който хората с дългосрочно мислене инвестират. Ядрото е твоя dollar cost averaging. Това е сумата, която влиза всеки месец, без значение какво се случва. Без значение дали си мотивиран, без значение дали пазарът е нагоре или надолу. Това е твоята финансова гравитация. Но животът не е равен. Има месеци, в които печелиш повече, харчиш по-малко, получаваш бонус, имаш страничен доход или просто си голям късметлия. Това са бонус месеците. Те не трябва да минават покрай теб. Представи си, че твоят dollar cost average е 100 евро. Това ти е ядрото. Това е минималният ти ангажимент към бъдещето ти. Но един месец получаваш 1000 евро повече. Тогава можеш да инвестираш още 300, 500 или целите 1000. Това е бонусът. И ако следващият месец няма нищо, 100 евро пак си вървят. Това е системата. Повечето хора правят точно обратното. Нямат ядро, инвестират само когато имат пари, спират когато нямат. Това не е стратегия, а импулсивност. Ядро плюс бонус се превръща в инвестиране, което е стабилен навик, плюс интелигентна агресивност, когато е възможно. Това е най-здравословната концепция. Тук е важно да разбереш нещо дълбоко. Истинското богатство не идва от добрите месеци. То идва от това, че лошите месеци не те изваждат от играта. Това е разликата между хората, които завършват богати и хората, които просто са имали добри години. Преди да пристъпим към финалната част, искам да ви кажа, че в това видео аз съм в ролята си на създател на съдържание. Това не е и не бива да се счита за финансов съвет. За реален финансов съвет, моля потърсете специалист. Нека сега затворим цялата картина. Защо в крайна сметка това видео не е ETF-и, не е за проценти, не е за пазари или конкретни акции? То е за човешкото поведение. Хората не фалират финансово, защото са глупави. Те фалират, защото са непоследователни. Почти всички грешки в инвестирането идват от едно и също място. Ние надценяваме бъдещата си дисциплина. Днес си мотивиран, гледаш едно видео за инвестиции и си казваш, че този път ще е различно. Но след 6 месеца ще си изморен, ще имаш други проблеми, ще имаш нови приоритети или пък нови разходи. И ако системата ти изисква геройство, тя ще те счупи. Затова най-умният инвеститор не е най-дисциплинираният. Най-умният инвеститор е този, който е построил система, в която не му се налага да бъде дисциплиниран. Малка сума, автоматично, всеки месец, без мислене. Това е тайният сос. Когато избереш своята DCA сума, не мисли за това кой си днес. Мисли за това кой ще си в най-лошата версия на живота си. Избери сума, която този човек също ще може да плаща и няма да спре. И запомни,
По-добре да инвестираш малко, което не спира, отколкото много, което един ден ще се счупи. Това е разликата между стратегия и фантазия. Това беше Urban Facts. Ако това видео ти е харесало, натисни лайк, коментирай или използвай бутона Super Thanks. Моля, разгледай и другите предложения, които в момента виждаш на екрана. Те са много добри.